criminal essa mulher tocou o pote assim, ó. Аз съм така Меси, днеска ще правим Q&A, питай ми така. Мина съм на тема, пак го чувате. В момента търся човек. 100% тук така в Лондон винаги става. Добре. Пуснах вчера пост. Сега ще ви покажа. Пуснах вчера пост. Вижте го. Във Facebook, ако не сте го видяли. Вече изтече времето да ме питате въпроси и... ще отговарям на 15 въпроса. Малко се знам хора, но... Сега ще ви колко са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15-16 въпроса са. И ще подговоря на те в колкото деката клипа. Да започвам... Добре, и да започваме. Изпуснах си телефона, но няма проблем. Първият въпрос от Бърточек ми. Втори ми прочет. Бисер П.Беков. Кой те вдъхнови да снимаш клипове? Така. Вдъхновиха ме много. Пао Колев. Разни много, много, много ме вдъхновиха. Аз снимам от 2016-та. Да. И от тогава съм гледал клипове, т.е. не знам кой ме вдъхнови, не знам въобще кой ме вдъхнови. Просто реших да направя канала, го направих случайно, хора. Канала беше първо ми така Дез Димитров, канала беше случайно направен и аз се го кърси така. Дай да имам вдъхнови, започвам го там, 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 там и така. Следващия въпрос. В.Винев. Тигане ли си? Вау, човек, живеем на една планета, ти ако си българин случайно. Добре, няма разлика между циганин и българин. Няма разлика всички хора. Щом живеем в България, имаме български паспорт, българска лична карта. Това случва се, че сме българин. Циганин, това да не са животни циганите. Всички сме едно. И т.е. ако не знаете, аз съм ром. Ето. Няма значение, хора. Важно е да се подкрепяме хората винаги. И така. Към следващия въпрос. Као от Асен Асенов ми задава. Колко си висок? Не знам. Чапе! Съди малко. Съди. Пия на личната карта. Която няма да ви показвам. Така. Аз съм висок. 157. 157 съм висок. Да, няма да ви тича сега. Първи въпрос. Колко си тежък? Най-слабо съм бил 25-26 кила, а сега съм 39-38, там някъде е. Да. Следващия въпрос, пак от него. На колко години ти беше първа целувка? На 5. Пак от него. На колко години ти беше първото гадже? Тея гаджета омръзна ми просто на... Колко години ли? От детската още ги въртя. Защо лъжиш ми така? Защо лъжиш хората? Да. Следващия въпрос е от Благой Беличков. Да. Ваш е в Итиман и в момента в кой град си? И кой ти е най-добър? И кой ти е най-добрия приятел? В Итиман ще идвам май месец. Защото аз се прибирам за България тогава на гости, на балове, на много хора, на много хора. В момента в кой град си? Аз съм в Лондон. Това в Англия, да. Ето е нещо, да. И кой ти е най-добър приятел? Най-добрият ми приятел.
Знае кой е. Няма да казвам. Пърсвам от Геннади. Геннади, здравей! Помниш ли ме? Елин Пелин, тренирахме заедно футбол, тренировки, здрасти! Ме питам, и така ме си, може ли пак автограф? Третия въпрос е от Христо Славов. Защо не измислиш нещо оригинално? И пак от него. Да. Оригинално, да. Добре. В смисъл, как оригинално? И имаш предвид за питай ми така? Е така. Не може ли? Всеки може да си прави каквото иска в живота. И да. Слънчов Костов. Слънчо! Ме пита, защо преди копираше видеята и музиките на други ютубъри? Преди хора. Копирал съм, да, преди. Нямах идеи, т.е. То всеки копира, взима от друг и така става нещата, да. Следващия въпрос е пак от Христос Славов. Ще направиш ли стани член? Следващия въпрос е от... това ми е... Той ми се пада, да. А каква е разликата между Роналдо и DJ Master? Роналдо е най-добрия във футбола. Не знам дали е най-добрия, да. Но DJ Master. Не ме разбрахте, но... Следващия въпрос е от Боби Николов. Помниш ли ме? Е, как да не те помня, брат, ти си ми бъртовчет, как да не те помня? Ти ми се падаш вода на мен, да. Да. Помня те, здрасти, когато бяхме от нас и тези бакоганите имаше и ние в бакоганите слагахме мухи. Помня много добре, брат, това няма да го забравя никога. Следващия въпрос е от Борислав Захариев, да. Какво би направил, ако за един ден си милионер? Ора сега, чуйте ме. Първото, което ще направя, да дара пари на бедните. Това ще е заразително, защото прави добро, за да ти се даде добро. Така, второ, де ще си осигуря оригинална по-хубава камера и така да си дигна нагоре с YouTube-а, да се обработка с нещата и парите не са важни, здравето е най-важно, че без здраве и пари няма. Следващия въпрос от Давид Захарев, той пита какво би си пожелал, ако имаш едно желание. Да съм жив и здрав. Следващия въпрос от Александър Йорданов, той ми пита, предбираш ли от коли? Горе-долу, на колко си? 14. Колко си висок? 1.57 От кой град си? Елин Пелин. Коя ти е любимата марка автомобили? BMW, Мафия, добре. На мен е Мерцедес, т.е. на теб, да, добре. Кристиан Атанасов пита, каналът ти умрял ли? Т.е. каналът ми, ако е умрял, и аз ще съм умрял, но като ме гледаш, аз съм жив. И отдолу, бърдочет ми най-добрия Газара Петров. И така винаги, брат. Кристиан Атанасов, канал му се казва Митака Меси. Точно така. Следващия въпрос е от най-добрия Елен Данчев. Каква музика слушаш? Брат, ти знаеш. Слушам всякаква музика, нямам без рока, чага, рап, да. Ще е просто Терика Димитрова, линк долу в описанието, нейната песен, 100 на 100. Моята бърчетка, и той си Елеми ми е бърчет, забравя да кажа. Дай мнение за мен. Дай. Готината, бърлочетка на света и красива. И това беше въпроси, приятели, това беше от мен. Абонирайте се и дайте палец нагоре за каналът ми. Ако сте нови и натисне и кабанката, т.е. натиснете и кабанката, няма как. Добре, ще видим следващото.
Vídeo.